Ето ни отново, на път към неизвестното. Към мечтата, оказала се толкова корава, че на Божо му се налага да застане на старта за поредният 12-ти опит. Този път обаче нещата са различни. Подготовката на Божо бе на ниво, а и за първи път всичко мина добре в дните преди старта. Саабът не се повреди, метеорологичната прогноза бе чудесна, дори за първи път на връх Ком не духаше вятър, а Божо успя да поспи преди старта. Нощта бе изпълнена с заря от Персеиди. Съзерцавах дълго нощното небе и си представях, че метеоритите прелитат в наша чест. Детинската ми наивност ме разсмя, досещайки се, че едва една шепа хора се интересуват от това, което правим, пък какво остава за Персеидите. На тях, вероятно, най-малко им дреме за нашите приключения. Утрото настъпи, и всичко бе хубаво и спокойно. Някак подозрително хубаво и спокойно. Марти. Добро утро, Боже. За първи път такова прекрасно време имаме на Ком. Надявам се леко да се развали по пътя, защото е много жега. Но по-добре така, отколкото валежи и ветрове. Пореден опит. Надявам се, силно се надявам и тази година определено се чувствам доста по-готов. Да направя това, което искам да направя от край време. Давай да покажем какви камъни си избирам. Винаги единия камък, който си избирам, гледам да е във формата на платно, на плътноходта. Аз съм голям фен на плътноходите, защото символизират свобода, приключение и това е едно голямо приключение, знаеш, за нас. И се надявам като това платно да пориме на изток и да достигнем морето за възможно най-кратко време. И да се забавляваме междувременно. Така че, благодаря ти още един път, че си тук с мен. Аз ти благодаря. Даваме устройство. Устройства, навигации.
свършим. Успех, Божо! 7.23. Боже отново пое по своето 4-дневно 600-километрово приключение, а аз го гледах, докато от купчина с мускули не се превърна в малка точица, която изчезна на хоризонта, и хем му завиждах, хем ми бе жал за него. Прииска ми се и аз да бях способен на това, което той може да направи, но за сега ще се задоволя с постижението да сваля багажа надолу без да се прибия. Лъкатник съм вече, гара Лъкатник, където пунктът ще е бърз и след това горе в село Лъкатник, пунктът ще е по-бавен, но трябва да сготвя сега, за да може да изтине, докато Божо стигне горе. На този път бях доста по-пъргав, имам повече време тук. Котсто току-що ми каза, че Божо се движи с по-бърз от рекордното време, движи се със същото темпо, като от миналата година, 2020-та. Това е за сега. Всички местни ме гледат, сякаш съм извънземно, което прави някакви странни неща. Сега така изглежда. Имаме си агитка в Лъкатник. Абсолютно. И много приятно ми стана, че ни поздрави и че се обади, защото така виждаме обратна връзка и че хората се интересуват и се надяваме нашето послание да е добро и че хората ни следят и че обръщат внимание на такива по-ексцентрични приключения отвъд битовизма и ежедневието, в което всички неминуемо сме забъркани. И много се радвам, че се появи, и така да кажеш. Вълнуваме се цялото ни туристическо дружество в Лъкатник, че Божо минава от тук, надяваме се да си подобри рекорда, стискаме палци, само че не може всички да се съберем да го изчакаме. Добре. Фенове. Фенове, туристическо. Поздрави на туристическо дружество Репей Лъкатник. И получих един прекрасен подарък. Надявам се да се прочете. Волах от минали години съставител Виолет Дичева. Да, тя е местен автор. Писала миналото на Лъкатник. Много благодаря. Я вижте какво имат в Лъкатник. Музей на планинарството. Така ли се казва? Да. Музей скрит. Вижте. Вижте какви щеки. Бамбукови. И това е изложено за момента в общината. Планира ли се да се премести някъде или планът е да остане постоянна експозиция? Да знаете, когато идвате в Лъкатник, отбийте се в общината. Писалки, ама те хората нямат... Как се казва, тракове тук, нямат... Подреди ме, ще ти пиши. Да поставим постоянно. Мария Лазарова, да се чува за 12 без 10, Божо пристига на гара Лъкатник. Усмихва се.
Здрасти, Божо! Хай файв! Как си? Добре, цяло, здравейте! Имаш агитка? Боже, пристига. Взех ти проследяващото. Нищо сега котцето ще... Да, той се сети. Боже, дай часовника да го зареда. Часовника да го зареда. С него ще тичаш, нали? Няма ли стара? Тая го зареда за всеки случай. Нали е по-устойчив? Да. Страшен си, човек, внимай. Страшен си. Много благодаря. Извиняваме се на местните, ако са им трябвали лимони днес. Въпреки че от село Лакатник до прохода Витиня е един от най-продължителните етапи, в които Божо ще разчита единствено на себе си в продължение на 60 км, едва ли някой бе очаквал да се случи нещо, което да осуети опита толкова рано. Проследяващото устройство обаче индикира забавяне на темпото. Божо все още беше в играта, но усещането за съвършенство на обстоятелствата от сутринта се бе изпарило. Нещата някак не вървяха добре. Така. В 9.25 Божо идва на Витиня. Божо, те ли си? А, не, Божо. Въобще не го изтрях, даже не го питам. Си виждал, Божо, един такъв като теб.
Роши. Хайде ревесичи. След още двама коми минейци, вече в 11 часа го виждаме. И този път звездите не се наредиха в наша полза. Стомашно неразположение прекрати опита в самото начало. Трудно ни бе да приемем, че всичко свърши толкова бързо. Всички знаехме, че проект от такъв мащаб може да се инициира не повече от веднъж годишно. Да приемем бързия край на 12-ти опит бе трудно. Но да бъдем отново на пътеката за 13-ти опит, едва 5 седмици по-късно, си бе направо сюрреалистично. Решиш? Е, Ванка, толкова си готов. Дай да действаме. Айде. Благодаря много за подкрепата. Моля, ще продължаваме. Нататък. Време? 2 часа. 2 часа те. Моят часовник ни показва... 7.49. Айде. Айде. Колкото повече, толкова повече. Разбира се. Ари, успех. Ще се видим по-късно. Вие сте разбрали вече с Марти долу. Ще се оправим. Айде. Този път бяхме подкрепени от Надя, Ванката Гочев и Марто Маринов. Но това, което ме правеше истински щастлив, вече благодарение на Марто Маринов, разполагахме с удобствата на кемпер. Колко правиш тук? Не знам. 30-40 минути максимум. Вие продължавате, нали разбирам? Ще видите колата. Айде. Стоварват ме тук и аз отивам да посрещна Божо и Ванката. Божо се движи феноменално бързо и дори има шанс да пристигне по светло, което нещо той никога не е правил. Добре вечер, so good to see you. Wow, you look amazing. I feel much better than last time. Аз много ги мазах, човек. Защото темта беше доста мокро. Ама... Не усещам експлички.
Няма нещо мускулно море, защото ба добре движиш. Ми тя още ще излезе. За следващия пункт аз му казах на банката нещо топличко. Това не. Домат нарязвам с малко сол. И трябва да взема другия челник от пина с малката батерия. Боже, потегля към Арбатнак. Не си оставял проследяващото, нали? Добре. Не бях да разгрял за такова на 1200 морска височина. Утре е събота, нали така? Да, от година 14.22 са вероятно завалежи. В Метелбулу поне. Не знам банка къде е. Гледа, сега ще кажа. Колко пакета са? Два. Два ми идват винаги много, така че по един направо не е добре. А, добре. 9 часа. Вече около 12 часа. По-малко, когато не завалеш. Е, значи може и да се размине. Там на Копривите, където е. Да. Малко по-вдясно. Гледай, има пътечка. Дърът в гората. Те вече има покаран леко пътека. Дясно, но пак е едно такова... Малко гадно. Чая ти е там, ако искаш да го... Е, ти сега страницата, като си измериш, то не ста. Хайде. Да, побед и хляб. Добре. И направо лягам. Хайде. Ли беше? Да. Стигнахме в Кашана. Деля танче. Деля танче. Мамина бегачка и тя ми е. Бегачка. Тя може бегачи. Иска да изядат котето? Да. Монечко. Ей, бандити, защо хапете котето? Разбойници такива. Сега се чудят, къде ни отиде котето? Къде изчезна котето? Ти ли го изяде? Е, ти го изяде.
в точно 1 часа. Точно 1. Виждаме светлината на Божо да се задава при хижа Кашана. Боже, ти ли си? Божка, супер! А, добре дошъл. Здрасти. Здрасти. Добре, радваме те ние. Добре си. Ти как си? Добре. Толкова добре. Дай, надал. Бодра стъпка, добре, това ме радва. Сега много мажи предата и няма ми проблем. Какво че са? Един. Точно един. Времето гледахте ли? Сега ще го коментираме. Диам се, какво не мисля, че, че е добре. Колко че са? Казат, ще вали според него от обед на добета, но че са по-нещо. Както и в неделя. Да се пазариме нещо с теб. Защо? Ще ти подаря дома в чисти. Една кашанка. Ако... Ако... А? Нямам да три. Верно ли? Повече не искаме. Ама, ама три на два крака. Не. Ти да три дете искаш да ти ги докарам. Ами ще ми ги докараш. Ще ги докарам, ама... Още не, не искаме сигурно за, не, за някой. След 130 км и 18 часа от старта, Божо се отдаде на заслужени 90 минути сън, които трябва да са достатъчни за следващите 115 км до хижа Партизанска песен, където бе планирана следващата дрямка. Това е да лягаме. Рече, как ни се спи? Твоята лесна. Три и половина. Ще измърви да бързам. Успех! Успех! До скоро!
What do you have? Where is she? And they're all good friends here. Mm-hmm. We are all good friends. Бегачески събития се развиват в момента този уикенд. Най-важното е световно събитие, че Божо Пухом Емине. Второто по важност е UTMB. Джимката доказа за пореден път, че американците не стават. Божо се движи много добре. Сутринта индикирахме, че при тръгването от Кажана се движи около 4 часа по-бързо от собствения си рекорд. Не около 3, вече стоите сега около 4 май. 3-4, да. И това е дано времето да продължи да е с нас, защото винаги е на кантар на границата горе, той бяга в някакъв облаците. Вероятно понякога няма много видимост, но дано да не повали дъжд или ще е дъжд, поре да е само дъжд, да няма мълни гръмотевици. Окей, пристигаме в последния момент. Боже ще е тук до 10 минути. Нещо закъсняхме. Успех. Аз стигам да го посрещна колкото мога. Виждам Боже да идва. Не успях да го посрещна както трябва, само километър от пункта. Здрасти, Божо! Как си? Добре. Съжалявам, че не успях по-далеч да те посрещам. Това е много крив, бе, бати. Имам и барче, и прасковки. Мерси. Как си? Как беше? Долу е хубаво. Абсолютна мъгла. Брутална мъгла. Нямаш видимост. Нищо, човек. И един вятър, всичко мокро, краката и сега ги гледах, мисля, че са окей. Ама се е пукнала старата пришка на потрето от мило. Много се забави, брат, че брат. И добре, че се забави, ние те подценихме малко и дойдохме преди 15 минути. Стига, бе. Гледате ли? Абе, гледаме, смятаме. Викаме, няма как да дой преди един. И си го опаковаме, прахме. И в един момент се усетихме, че нещо не отиват на добре нещата. И газ тук нагоре. Имам още една праска, ако искаш. Yeah,
Това е тук. Супер, супер. Хайде заедно. Сгърбих се на това там. Какво се сгърбива направо? Не бе сериозно, казвам ти. Супер бавен бях. Абе, ужасна мъгла беше. Обърках се там, може би си видял, не знам. Okay. Доста прилично. Началото? Ми, не. Okay. Там при Антонде се отклоня надолу към това селома и там се отклоня някак. Голяма врътка направих някаква, не знам, имаше табела, вежен примерно. И аз фанах и перфектна пътека в началото. Трака? Запи. Трака го погледнах по-късно малко. И викам, аз сега тук ще фана... Седми така малко. Та пътечка ще се върна и накрая така се забих, че... Дай постелката, иска малко да легне. Окей. Отдолу има ли нещо? Малко е чупливо, защото не се пак заради ще... това. Да. И така, да носи късмет. Да полетиш. След 30-минутна почивка, Божо навлезе в най-продължителния етап без подкрепа от наша страна в продължение на 15 часа. Етапът от Беклемето до хижа Партизанска песен е около 60 км с голяма денивелация и преминава през първенеца на Стара планина, връх Ботев. Метеорологичната прогноза показваше преминаващи дъждовни облаци, а грамотевиците се предвиждаше да са доста встрани от трасето.
И така, какво се случва към този момент? Подкрепителен пункт Беклемето. Божо изглеждаше свеж, в добро настроение. Пристигна тук в 1.20, което означава, че Божо от 2021 година е по-бърз с 4 часа от рекордния Божо от 2018 година. Какво ще рече това? Все още нищо, но настроението в лагера е доста добро и всичко към момента върви добре. Твърде е рано да се правят някакви изводи. За момента сме късметли с метеорологичната обстановка. Божо буквално избяга от дъжда. Ако се беше забавил малко след кашана, щеше да го навали много добре. Сега следва, може би, всъщност това е най-продължителния етап. Без каквато и да било подкрепа от нас, ние ще го чакаме в хижа Партизанска песен. Това е етапът, който мен малко ме напряга, защото това е петия опит, в който помагам на Божо. И два от тези пет опита той се отказва по време на този етап. Към момента това, което е различно, е, че Божо е доста по-стегнат и по-сериозен. Когато постави рекорда през 2018 година, когато бях с Боби, тогава нещата бяха по-майтъпчийски, по-лежерни. Постоянно шеги, размотаваше се много. Спираше и говореше много с неговите почитатели. Сега просто ги поздравява учтиво и продължава, и дори между нас няма много така време за шеги. Просто гледаме да се концентрираме, да не пропуснем нещо в екипировката, с която го изпращаме, защото това може да се окаже фатално. Елпина! Партизанска песен и на път, ако видиш магазин, трябва да купим хляб. Добре? И така, отивам да го посрещна аз. На километър два поне. Доста силен вятър. Обрулило го е яко. Виждам светлината му. Ехо-хо! Ей, тича, бе! Здрасти, Божо! Здрасти, как си? Имам магави, имам праскова. Ние сме съвсем близо, всъщност. Каква буря натисна?
точно след жълтец. Ето аз на амбарица точно се качих и почна да вали. И трещеше, нали? И реших да я чакам там. И после светна, направо се изчисти, аз виждах Ботев. Ти беше между двете бури тогава. Да. Ние не можехме да ти кажем и си мислихме това, че ти си точно там, между двете бури, и ще си помислиш, че се оправило и ще тръгнеш. И ние искахме да ти кажем да не тръгваш и да изчакаш и втората вълна. Свежак. Пак вече стигна до слона. Точно минах жълтец, почна. А пак го вече сте минал жълтец. Шмата от друга страна беше. Да. Кой чорап искаш? Нещо тънко. Нещо тънко. Като пръсти? Като пръсти? Пратих на Джуви към някакви снимки, кога съм пристигнал от Кърче.
9 часа точно. Водата е минус 15 градуса на водата. Температурата. Коя да ти дадем? Нещо с дълъг ръка, Ванка, има ли там? Да си смени бузата, че му е мокра. Боже, има 33. Тук откъде се излизаше, бе? Защото аз... От тая врата. Там всеки път са лутам нещо. На, нагоре трябваше. Да. Ама по стълбите или... Е така на диагонал. Нагоре, че се вървеше. Ще вкараме, ако има откъде. Давай, Боже. Go! Слизайки от планината, времето се оправи, което след 12 часа дъжд и мъгли ни върна обратно надеждата за малко повече късмет от тук насетне и за това, че ще успеем да изсушим екипировката на Божо. Намираме се на прохода на републиката. 2 часа след обяд. Очакваме Божо до 30-40 минути. Всеки член на екипа е по задачи. Банката Гочев отиде да го посрещне на километра 2-3 от тук. С една праскова и лимонада. Времето се оправи. Божо излезе от бурята. Буквално до тази сутрин на хижа Бузлуджа. Всичко изглеждаше много потискащо, много драматично. И буквално, когато потеглихме от хижа Бузлуджа, небето се отвори, слънцето се показа, почувствах се сякаш излизам от 15 часов престой в Мордор. Дъжд, вятър, мъгла. Нямахме връзка с Божо доста дълго време. И сега всичко е много по-слънчево, позитивно. Но да видим сега как ще пристигне Божо. Менюто, с което го очакваме, е това, което виждате. Плодове, зеленчуци, ни сандвичи с сушени домати, кисели краставички, лютеничка, ориз, салата,
спанак. А, има и леща. Лещичка. Това е. Два и 25. Как е? Разкажи, Галя. То няма средно положение. Ми харесват тези чанти, сакове на Божо. Разправя, че ги купува 500 евро парчето. Хижа грамадлива. Там трябва да дойде Божо, но там е хижа Буковец, около 2 км от тук. Това е за него. Това е всичко, което му носи. Момичета, да сте виждали Божо? А, не го чакате. Добре. И аз. Извинявам се, ако съм ви притеснял. Тук Божо, там Божо, нямам... А, ето. Добре ли си? Хайде да се набиха на кава. Thank you.
Добре, добре. Ти как си? Ние и нашата. Добре. Здравейте. Как сте? Много ми е драго. И на мен. Да се запознаем. Здравейте на вас. Здрасти. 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 Приятно ми. Ще ни донеска за зима, от кой мене на великия тиквеник. Някога. Една бърза баня. Какво са сети, бе? Кои са раздели? Не, да ми взема кърпа и джопан. Та пръсква да изяме или ще я дадеш? Хапай. Не, ако искаш да я изяш. Не, хапай. Долу имаш още много. Ден, я стискам. Бе, ще ти остава. Не, не хапай. Слуша едно възпаление на възглавничката. 10 минути и стигна до едно поточи. Ама идеално. И го спря. Отопих ги за няколко минути и там беше. То е било ледено сигурно. Пере си дрехите. Искаш ли да изпереш маратон? Ти сега баш накрая на една шиба на кълса на дрех. Да, лично много късно. Четърня се тъпах някакъв трябва. Има някакъв долу дрехи. Да си донеса, ако ще изпереш. Ще вземам от хижата. Това ли е всичко? Ако беше до края, на мен. Имаш някакви други вузи? Не знам точно как. Абе, не дал. Когато Божо потегли, всичко бе спокойно, само че от онова подозрително спокойното. Прогнозата за времето не беше добра и прати няколко дъждоносни облака в наша посока. Честно да ви кажа, очаквах Божо да се откаже след дъжда между беклемето и партизанска песен. Изуми ме колко свеж се появи той след дъждовната нощ и преминаването през връх Ботев. Но тази втората буря, какъв порой само. За щастие, светкавиците бяха много далеч от нас и Божо и основен проблем бе проливният дъжд. Спира? Какво светка не се вижда? Не, то е брутално бъде, което му стара за бъде. В смисъл, яко светкавица към тевици и супер ниска температура. Ми чак пътка на буквално през секунди.
През една секунда. Виж. Не съм виждал такава буря през целия ми живот. Важно бе, че Божо се движеше с пълен комплект водоустойчиви дрехи, спасително фолио, телефон, проследяващо устройство, навигация и достатъчно вода и храна. Бях убеден, че ще се откаже и 13-тият опит, ако бях отписал напълно и дори вече не планирах напред. Просто всички искахме да го приберем на топло и да си ходим у дома. Той пък взе, че пристигна с над 3 часа преднина от рекорда и дори не спомена нищо за отказване. Но вчера не беше така въобще. Как святкаш само? Ще бъдеш от протечки, от някакъв такова, от някакъв отдушник. На ходилник или нещо такова, викам да се е физика. Да, аз го обърнах на друга цена. Искаш и бобец? Не. Може да дремне за час и половина. 90 минути. Сега никакъв шанс да тръгне. Да, да, няма смисъл. Ще се молим да спре. То дори 3 часа да спа по-добре и после да... Да. Сигурно няма да загубиш от тук време. Върви някак си нагоре си изнасям. Има е това петно. Влачи малко се закъснение. А утре има ли нещо или? По-добре не говорим. В принцип бяха да си с времето днес, къде е последния шит. И Диан Петков, така ме лекза, че вчера и днес ще има... Днес като гледах, беше само в събота леко така преминаване на едни облаци. Дава да го почти до сутринта да има голяма вероятност за валежи около Котел. Не много, но голяма вероятност. Макар че аз като гледам... Добър, колко тръгна 6 часа? Не, все е нещо тръгна. В смисъл, поддържаш си и даже трупаш преднина. Тръгна с... Как съм се движил тогава, бе, бати? Тя ти казвам, поне, ама поне 50% съм ходил. Да, ние това говорихме с Иван, че очаквам сега да направиш много голяма преднина, защото тогава си бил дробен. И си ходил много бавно. Обаче сега път забавиха условията. То първо пак е на мъгла, още като гледа за чумерна. Да, аз това ни казах от другата студент, че ще мъгла при кофти. Аз не мога да пусна картата. И там тия шибани камъни след, точно след чумерна надолу. Пак натрупа малко преднина, но не толкова колкото очаквахме. При тия условия... Само отзади дето и това. Да, от маратонката къде стя. Сега е 20 кажи. Ако искаш, дай след 90 минути да видим. Дали се се оправя ли? Ма, след 90 минути като легне от тогава. Да.
пратили до някъде? Ей, гледай, един превариш сега на котел. Че не мисля да бързам. Тук Божо направи най-дългата почивка от 4 часа и половина, с надеждата, че дъждът ще спре. И на 70-я час от старта бе готов да излезе отново на ринга. Предава ли те нещо? Нещо ви предложа. Ябчици, имам ракийка, лютеничка, расковки, дрешки много, кантарче, кантарче на оферта. Чакам Божо на входа на Калофер. Изгуби всичката преднина, която беше натрупал предните два дни. И дори сега е към този момент е с 20 минути над рекорда си от 2018 година. А ето го! Идва! Коста!
Този часовник някакви купи ми раздаде тук за калории, за кратки. Няма да изтръгвам. Този часовник такова чудо не е виждал. Game over.